Следва разговор с бившия служебен премиер Стефан Янев. Преди това да чуем от каква помощ се нуждае Украина според външния и министър Кулеба. Отказ от разговора му с Светослав Иванов. Всеки ден закъснение в предоставяне на необходимото оборудване означава повече убити цивилни, повече разрушени къщи и повече убити деца. С едната ръка да помагаш на Украина, като налагаш санкции на Русия, пращаш военна помощ на Киев и помагаш на бежанците, а с другата ръка да плащаш на Русия за газ и нефт, е като да ни спасявате с едната ръка, а с другата да финансирате руската военна машина, която ни убива. И така, бившият служебен премиер Стефан Янев, здравейте. Здравейте. Чухте какво каза Кулеба. Ако не ни помогнете, просто помагате на Русия, да кажем така. Българското правителство обаче мълчи на тази тема. Парламентът две внесени проекторешения за военна помощ за Украина, дълга великденска ваканция. Не знам, надяват се, може би, войната да свърши. Не знам какво. Трябва ли според вас, тъй като сте и военен, ние да помогнем на една страна, която е нападната от нейната съседка? Моето мнение по темата съм го казал и преди. Да, ние трябва да помогнем на една страна, която е нападната, по начина, който го правим до сега. Хуманитарна помощ с отношение към бежанците, които са пострадалите, които изнасят тежестта на човешките страдания, така като търпевши от войната. Но по отношение на военната помощ, моето лично мнение е, че аз съм против. Защо? Затова, защото помагането с военна помощ удължава войната. Удължава, ако щете, агонията и страданията на хората. Извинете, знаете ли какъв контраргумент ми хрумва? Да. Ако никой не помогне на Украина с оръжие, с такъв мотив, ние няма да удължаваме агонията. Ами това означава победа за Русия. Това означава твърдо, че Русия може да направи с Украина каквото си поиска. Никой не дава оръжие на Украина и Русия си продължава пътя до западните граници на Украина. Този контраргумент е сериозен. Но нека да гледаме реалностите. Може би ще кажа нещо, което не е широко известно, тъй като достатъчно пропаганда има от едната и от другата страна, от участниците в войната, какво се случва на терен. Но има вече от редица източници, да кажем, една статистика, че военната помощ, която тепърво отива в Украина, нейната продължителност, нейният живот е от порядъка на 24 до 36 часа. Независимо дали е боеприпаси, независимо дали е въоръжение. То бива унищожавано още по пътя. От кого? От съответната друга страна, която е воюва. От Русия? Разбира се. И къде по пътя? Над Полша, над Румъния? Не, на украинска територия. На украинска територия. Пристига оръжие, руснаците го унищожават. Доста информация има по темата. Ими все едно. А ако са безпомощни украинците? Наистина ви питам. Представете си, някой ни напада нас и никой не ни помага. Защото така ще ли сме да удължим конфликта? Напротив, солидарността е в основата на взаимоотношението, участието в съюзи и всичко останало. Но в крайна сметка, ако никой не ни помага, ние сме обречени. Да. В случая Украина въпросът, не би ли била въпросът обречена? Въпросът е изключително емоционален, дали Украина би била обречена. Украина знае какво прави и предполагам, че взимат рационални решения. От гледна точка на това, което имаме и като пропаганда от двете страни, и като представа, като картина, какво се случва, е трудно да преценим дали Украина не би била агресор в един друг вариант на развитие на нещата, каквито не се случиха, разбира се. Украина сега, да нападне Русия? Сега не да нападне Русия, да нападне тези области там, които Луганск и Донецк, източна Украина. Тоест, кръвополитието може да започне по друг начин. Те са самопровъзгласилите се републики, е, съгласен, част от Украина, съгласен, по международното право. Съгласен съм, но страданията на хората ще да бъдат същите. И не е въпросът да обръщаме историята сега и да кажем, ако това се беше случило така или иначе, какво би било, но по отношение за конкретния казус, достатъчно военна помощ има от всякъде и в този смисъл още военна помощ, включително от България, според мен би била грешка.
Добре, това е вашето мнение. Да. Няма да продължавам с контраргументите, защото имаме и други теми. Обаче, чували ли сте, защото се появиха такива информации, включително днес и Възраждане говори за това, че България всъщност дава оръжие на Украйна през посредници, неофициално, така да се каже. Чувал съм и тази версия. Колко достоверна ви се струва, защото вие разбирате от тези неща. Вие сте военен. Възможно да е достоверна тази версия. Разбира се, аз нямам претенции, че мога да проверя всичко назад във времето, кой какви сделки е изключвал, с какви крайни получатели, тъй като всяка една такава сделка с военна техника, въоръжение и боеприпаси, задължителният атрибут е да има крайен получател. Разбира се, ако този крайен получател е страна членка на НАТО, това оръжие в последствие би могло да попадне там на украинска територия. Така че, възможно е. А кой го плаща, ако е така? Защото ако е официално решение, ние можем безвъзмездно да го дадем. Но в момента, ако е неофициално, кой плаща за тези оръжия? Ако говорим за сделка, при която е имало крайен получател, то означава, че има и контрагент, който го е платил. Ако вече българската държава, за това, което говорим, Народното събрание вземе такъв тип решение, това означава, че българската държава безвъзмездно ще го предаде. Но именно. В момента... Тоест, вие не изключвате тази хипотеза, така ли? Че неофициално въоръжаваме Украйна. Тази хипотеза би могла да се сложи и такъв етикет, че неофициално въоръжаваме Украйна, но в крайна сметка всички тези сделки, разрешения, които са се случили през годините, през месеците, преди войната или след войната, нямам идея, защото нямам достъп до такава информация, всъщност те имат крайен получател, имат контрагент, който сключва договор. Дали е чужда държава, чужда фирма, но в крайна сметка в... И можем да кажем, ние не участваме в крайна сметка. На практика, България не участва. На практика изглежда лицемерно, да. Но в крайна сметка ние можем да се позовем на документите, които са подписани от производителите и съответните български органи, които участват в взимането на решение, да кажат, да, ние пряко не участваме. И сега няколко въпроса ще ви върна към това, че бяхте два пъти служебен премиер, защото някои теми продължават, не беше толкова отдавно. Казват някои, че сте подложили динена кора на сегашния редовен кабинет. Става въпрос парите за пътища, обявявайки договорите за незаконни, неморални, корупционни, с допълнителни възлагания, чухтива мите, възкъсяване на сроковете за изпълнение. Тоест, на практика, сложили сте мина, върху която сега не смее да стъпи Караджов и затова моли Народното събрание да свърши тази работа, така да се каже, да поема отговорност за разплащането с пътищарите. Така звучи като едно обвинение, което аз категорично няма да приема. Затова, защото в служебния кабинет участваха министри, които и в момента са министри. Визира министъра на финансите. Той беше един от хората, които от трибуната на 45-то и 46-то народно събрание обясняваше как тези договори са незаконни. И той като министър на финансите няма да плати. Впоследствие... Той сега не иска, обаче Караджов иска. Чудесно. Значи нещо се е променило. И това е един много интересен сюжет. Аз чух преди малко и госпожа Митева от гледна точка на нейната позиция, участието и в парламентарните дебати и съответното гласуване. Е интересно как този казус от едни потенциално незаконни договори изведнъж станаха рязко законни. И интересно е и казуса, че правителството, не поемайки отговорност, изпълнителната власт, прехвърля тази отговорност на парламента. Тази тенденция се видя. И е много интересно самото правителство да обясни защо така. Аз съм съгласен, че има и социален елемент. Хората от строителните фирми, ние ги видяхме на протестите. Особено работниците не са виновни. Ако шефовете нещо са участвали в някакви договорки, не казвам, че са, но ако, тези хора са напълно невинни. Те искат си работата, искат това, което умеят и най-вече искат достойно заплащане за собствения си труд, което аз абсолютно... Да, но как да се реши при условие, че вие сте ги обявили за незаконни? Вие сте спрели плащанията, вие сте давали такива скъсени поръчки, допълнителни възлагания. Чухте какво казва и госпожа? Не е така. Да, ние сме казали, че има подозрение за незаконно, само че правителството не е съд да реши има ли или няма незаконност. Затова, впоследствие във втория служебен кабинет, се направи възможност да се даде тази възможност за удължаване на срокове, за адаптиране на тези договори, така че
дейностите, най-малкото по поддръжката на пътната инфраструктура, да продължат. Разбира се, това е било палиатив, временно решение, но сега имаме редовно правителство. Имаме парламент, който работи вече от 3-4 месеца. Има ли решение според вас? Защото Митева се съмнява, че това, което днес е гласувал парламента, тя не участва в него, каза, аз съм юрист и не мога, възможно е да бъде обявено за противоконституционно. Ами тя е юриста и аз вярвам на нейната преценка. Разбира се, ще се съветвам и с други хора, които ще разгледат казуса от гледна точка на неговата конституционна съобразност. Но най-малкото е интересно как така един казус толкова дълго не може да бъде решен от изпълнителната власт. Вече имаме коалиция, която е подкрепена в парламента и би трябвало този диалог между изпълнителната власт и парламента да е ясен кой и къде решава въпроса. В случая, според това, което виждаме, по-скоро се предлага на парламента да реши въпроса като някаква по-добра форма на колективна защита. Като горна камера. Или горна камера, да, на правителството. В крайна сметка не говорим за ново законодателство, но все пак решението на Народното събрание, за това говорим, решението на Народното събрание е достатъчно висок акт от гледна точка на административното право. Преди няколко седмици президент Румен Радев каза, че сегашната власт уволнява кадрите, назначени от вашия кабинет, от служебното правителство. Каза го със съжаление, тъй като те са хората, които са разкривали антикорупционни сделки и съмнителни сделки. Вие имате ли същото впечатление, че се уволняват кадри на служебното правителство, част от които са в антикорупционната, така да кажем, линия? Вероятно, това е част от промяната. Но въпросът е защо. Споделяте този възглед? Споделям го до степента, до която имам поглед върху това, че има отстраняване на някои кадри. От там нататък мотивацията защо и защо по този начин е в самата коалиция, в управлението, в изпълнителната власт. Те трябва да обяснят защо. Сещам се сега за един случай съвсем отскоро, от вчера. Става дума за шефа на Кинтекс, който Корнелия Нинова уволни, заради това, че имал фирма, нейния мотив, която е с подобен предмет на дейност или със същия, все едно. Но понеже Кинтекс е много важно предприятие, и отново подчертавам, вие имате интерес като военен към това, смятате ли, че това е част от този сюжет или там има основание за смяна? Вероятно е част от този сюжет. Аз, разбира се, не съм запознат с цялата сюжетна линия. Нито съм виждал евентуалните доклади за потенциални негови нарушения или пък как се нарича, по ваше време е назначен. Да, знам, че е назначен по мое време, по наше време, в някои от служебните кабинети. Разбира се, аз не го познавам лично този човек, не съм чул неговата аргументация. Предполагам, че медиите ще му дадат и възможност да... Разбира се, медиите винаги дават възможност. Разбира се. На този, който иска да говори. Точно така. Тогава като общество ще имаме възможност да преценим какви са мотивите. Дали има основания министъра на економиката да иска неговата оставка или има някакви мотиви, които няма да станат ясни за обществото. Кога ще обявите създаването на вашата партия, че да почнат социолозите да мерят? Да стане по-интересно. Казвайте кога. Надявам се скоро. На финалния етап сме, така да се каже. Разбира се, има изисквания на закона за политическите партии, които ние трябва да се съобразим с тях. Имаме готовност, надявам се в близките седмици това да стане. Казахте, трябват хора, за да можем да направим партия. Явно сте събрали хора, които са ваши единомишленци. А какви хора сте там? С какви възгледи? Леви, десни, центристи, консервативни, либерални, модерни? Какви? Чистата идеологична схема ляво-дясно не е толкова интересна. Хората вече достатъчно се объркаха в тези идеологеми. Мисля, че е по-важно да кажем, че съмишлениците на това ядро, които сме се събрали към момента, съмишленици, които търсим и с които увеличаваме, така да се каже, ядрото и хората, които ще се влеят в проекта, са по-скоро хора, които милеят за България. Хора, които мислят за България, разчитат на нейното развитие в близките години, така че като едно поколение, ако приемем, че ние сме едно поколение сега, да оставим смислена перспектива за развитие на България на следващото поколение. Добре, ето има няколко възлови теми, по които сега ясно против сте даването на оръжие в Украина. Да кажем други важни теми за обществото. Хартиена бюлетина или машинно гласуване, или и двете?
Мисля, че обществото има по-важни теми да решаване и за които го вълнуват в момента, а не кои толкова са те? Кои са те? Хартияната бюлетина или електронната. Но имате ли мнение? Любопитно ми. Имам мнение, разбира се. За връщане на хартияна? Не, против съм. Ето това против исках съм. Да чуя. Машинно гласуване. Да. С всичките недостатъци, всичките недъзи, които са споменавани към момента, все пак машинното гласуване е една крачка напред. От гледна точка на нашето битие и нашата практика, които сме чували през годините за изкривяване на вота, най-общо да го кажа. По отношение на бъдещето на България обаче е важното да кажем, че хората, това, което ги интересува в момента хората са изплашени от войната до известна степен, но най-вече са изплашени от ръста на цените и от икономическата несигурност. Даже ако питате, и политическата несигурност толкова не ги вълнува в момента, според мен. Разбира се, това е моето скромно мнение, без да съм социолог. По-скоро от икономическата несигурност, защото в резултат на кризите, на които бяхме свидетели, и включително и миналата година, които се развиваха, и по отношение на пандемията, и по отношение на високите цени на енергоносителите, съответно появата на инфлацията, появата на сигнали, че проблемите в икономиката тепърва предстоят, възможно да се стигне до негативни развития, за които определени специалисти вече предупреждават, и за рецесия, и до ситуация, която би могла да се нарече стагфлация, което не е толкова интересно за хората от гледна точка на чистата научно обяснение на... Как се нарича, как го чувстват? Но те как се чувстват? Финално изречение. Какво се случва в техните хладилници, какво се случва на масата им? Дали те ще имат работа утре, дали ще разчитат на социалната система или ще разчитат това, че икономиката е жива. Имате ли вече отговори, да или не, на тези въпроси? Ако предположим, че сегашните не могат да се справят с това, вие имате ли решения, които да предложите на обществото? Решенията, които ще предложим на обществото, ги имаме и ще ги обявим скоро. Разбира се, те не са решения детайлни в пълната дълбочина на всеки един проблем. Но те са рамкови идеи как трябва да се развива обществото и как България трябва преди всичко да се развива в рамките на нейния обществен интерес и да защитава националните си интереси. Благодаря за разговора. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.